Добър ден! Днес разговаряме с господин Вадим Рошманов, който е председател на Асоциацията на младите учени. Една доста нова, но изключително активна и действена организация, която функционира и вече се възприема като мозъчен тръст, който анализира и разглежда различните социално-икономически и политически развития и процеси не само в национален мащаб, но в глобален план. Едновременно с това асоциацията организира и подкрепя, насърчава различни иновативни проекти и стартъпи на млади учени, на млади хора, главно в областта на иновационните техники, новите технологии, изкуствения интелект. Не на последно място трябва да кажем, че асоциацията действа активно и участва в редица форуми и събития в рамките на китайската мега инициатива „Един пояс, един път“ и дори в България, също така в Китай и в други страни. Но нека господин Рошманов ни разкаже повече за всичко това. Заповядайте. Здравейте, благодаря за поканата. Вие бяхте доста изчерпателна по темите за Асоциацията на младите учени. Ако мога да обобщя, ние сме национално обединение на млади учени, което работи в цялата страна и нашата основна мисия е да подпомагаме развитието на научните изследвания и трансфера на технологии и иновации в реалния бизнес. Кажете, наскоро имахте един доста интересен форум, мрежа, така да се каже, на млади учени, лидери в предприемачеството, която проведохте и която получи доста голяма международна известност. Бихте ли ни казали нещо повече? Последната година беше доста богата на събития, за което сме изключително доволни. На 6 април се случи една от най-важните ни инициативи по проекта Инкубатор за млади таланти, финална конференция, финална кръгла маса, финансирана по програма Еразъм Плюс. И на едно място събрахме повече от 90 студенти, докторанти, млади учени, също представители на институциите, на бизнеса и на финансиращите фондове. Практически младите учени разбраха от първа ръка как да стартират свой бизнес, как да развият свой стартъп, как да го финансират с правилните инструменти и как да защитят своя интелектуален труд в самото начало, чрез патент или полезен модел. Така че това беше основата на събитието. Да, и тъй като нашия разговор все пак е за китайска медийна група, за китайска медия, да ни кажете повече за ваши инициативи, свързани с „Един пояс, един път“. Знаем, че имате добро сътрудничество с младежки структури. Да ни кажете нещо повече. Една от основните задачи на Асоциация на младите учени е да развиваме международното сътрудничество. Това го правим включително с партньори от китайска страна. Тази мрежа, която се осъществява, тя помага на нашите членове да достигат до международни проекти и програми, което е изключително важно за тях. И така да обогатяват своя международен опит, своите контакти международни и ноу-хау, което могат в България да го приложат на практика. Неотдавна представители на посолството на Китай бяха гости в вашия офис. Да ни разкажете все пак, стигнахте ли до някакви решения за взаимни действия? Какво все пак ще предприемете в бъдеще? Беше Се ни представена една много интересна платформа за подкрепа на млади учени, талантливи млади учени, които могат да отидат в Китай между 3 и 12 месеца, да се срещат с водещи учени в Китай, да посетят иновативна научно-изследователска инфраструктура и за всичко това плаща китайската страна. Моят апел към младите учени е да се възползват, защото по този начин имат достъп до една от водещите икономики в света, а и водещите научно-изследователски инфраструктури, които създават, така да кажем, иновационната екосистема в световен глобален мащаб. Така че възползвайте се. За повече информация може да се свържат с нас, с Асоциация на младите учени, като можем да ги подкрепим и с подкрепително писмо, както се казва.
И в тази връзка, разбира се, накрая, но не по важност, все пак да ни кажете вашето мнение за, развитието на китайската икономика през, тази нова последна, тоест първа петилетка от 15-годишния план, в който акцента пада върху новите технологии, иновациите. Китай е водеща страна в трансфера на иновации, технологии и знания, така че можем да се учим от тях и затова още веднъж апелирам всички млади хора, които са талантливи и млади учени, които имат възможност да отидат в Китай за този период между 3 и 12 месеца, нека да го направят, нека да се възползват и да видят от първа ръка как се случват нещата и да могат това ноу-хау да го принесат тук в България след това. Да, благодарим за, този разговор и само да кажа накрая, предвиждаме, съвместно с вас, разбира се, с Българска академия на науките, с Българска търговско-промишлена палата, организиране на съвместни дискусии с китайската медийна група, където се надяваме, че вие лично, пък и ваши колеги, млади учени, също ще вземат участие и ще споделят опита си в работата с Китай. Да, благодарим така за поканата и ще се включим в този процес. Благодаря за разговора. Благодаря и аз.